Днес ще имаме много по-различен клип. Не малко. В който ще говорим защо Дрънов е най-добрият инфлуенсър. Първа точка. Защото знае какво да прави, защото преди имал английски канал. Английски му канал е имал около над 130 000 абонати и милиони гледания. Обаче преди да дойде в този канал и бил във Фейсбук и във Фейсбука е избухнал. И после е пренесъл в английския канал. Имал милиони гледания, но са спаднали и е дошъл в българския канал. В българския YouTube, защото се е върнал в България. Втора точка. Защото е family friendly, няма сексуални шеги през 10 секунди, както при комшии. Ако не знаете кои са комшии, какво е комшии? Комшии е TikTok сериал, създаден от най-любимата инфлуенсърка на този свят. Лилия Начкова, която не е инфлуенсърка, обаче е тиктокърка. Да, която е създала супер тъпите сериали, по-добре да не ги говорим за тях. Има много добри идеи, които аудиторията му ги харесва. Но имаше доста гадни и лоши идеи, които бяха за деца и аудиторията му доста го нахраниха и той пое своята грешка реално и направи видео извинение и спря да качва детски видеа. Четвърта точка. Защото харчи доста пари за своите видеа. Аудиторията доста харесва това нещо. Защото ако видите последното му видео, как тотализира своето BMW X5, ще разберете колко много пари е изгубил. И заради това нещо доста се харесва на неговата аудитория. Време е към пета точка. Защото има собствен сайт Мезеландия, от който продава истински мезета от Еленския Балкан. И с този ход хората го заобичаха абсолютно. Много го заобичаха тогава, защото тогава почна да прави контента с по-скъпите работи. Например, купи си Жигула Трошия, купи си Самара, Лада Самара и нея Троши, нали, такива работи за по-скъпи видеа, защото от неговия сайт той спечели доста пари. И това е много добре, защото прави доста добър контент с тези пари. Демек, печели пари от този сайт и ги вкарва в YouTube. И това е нещо като печелиш пари от YouTube и вкарваш обратно в YouTube, обаче не е така. Тук е обаче от друг сайт. И аз сега искам да поговоря за бъдещето на Друмката. Друмката според мен ще има над 1 500 000 абонати. Защото прави супер добър контент и ако продължава така, 100% ще има много добри гледания, хубави работи и такива работи. И освен това, той прави видеа с други инфлуенсъри и YFG в TikTok. Например, с Янков правише видео, с кактуса и с чая. 3 стримери. От един е машинкаджия, което не е много хубаво принципно, че е поканил машинкаджия. Защото аз не харесвам машинкаджи. Кактуса си е кактус. Да. Български стример в TikTok, който се бори за битки. Бори се в битки в TikTok. Което не е също доста хубаво. И чая, който играе в Fortnite. И да, това ще бъде от мене. И чао!